В днешното видео ще има... Мама ти! О! Така. Видяхте ли го? И всичко това ще се случи в днешното видео. Здравейте, приятели! Ще играем Poppy Playtime. На предишното клип ще набрахте 5 лайка, а тези снимам с камера. Да започва. Лъга. Така, интро. Що няма камера? Някаква Попи. Не кукла. Не ни я показва, защото не ще не работи. Да. На телефон. Аз съм така, като съм и малък. Говорещ. Всеки е имал. Те са казали работи. Много му обичаш. Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect. Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it. And smells just like a poppy flower. Is there Попи anything Мак. else you'd like to say, Естествено. Poppy? Ще ме реши как цвете. Just like you. What's the time? Playtime! And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can... Ние не можем какво? Просто сигурно легна да спи. Или някой го е задушил. И... Нищо няма. Снимка на какво? Някаква снимка показах. Така. Сега. Ела. Сега взема поема тук. Аха. Червено, жълто, розово, зелено влакче. С стрелки. Ще го запомня. Червено, жълто, розово, зелено. Хоги, логи и такива неща. Добре, червено, жълто, розово, зелено. Ето парола трябва да се слага. Добре. Да. Червено, жълто, розово, зелено. Стана? Познах. Сега тази касетка се получи. Ето взех. Предишната нещо не искаше да се взема. Дай сега. Ще гледам. Граб пак. Слага се тук на раменете. После. Хващаш ги. Хващаш ги. Може и да го дърпа. Не. Може да щупя да изкрица на някой главата. Точно за това говорих. Добре. Такова, така. Може да правим на 3 часа. Благодаря. Някой зим да дойде зад мене. Сега се отвори той. Виждам синя ръка. Къде е червената? Само синя.
Червената сигурно са я взели. О, ето. Нати. Не. Аре сега. Айде. Ехо. Лай. Не работи. Айде. Що те бъгва, бе? Хъги-лъгит. Айде. Остана с него, бе. Нищо. Да кажем. Добре. В така половин час сам мъчих да разбера къде. Оказал се ключ на хъги-лъгито. Супер. Много съм умен. Бомба съм. Как не се сетих. Че какво е? Жълта ръка, червена. Ще имам и жълта. Сега ти мога да... А той ще светне ли? Значи те оправим електричеството. Тук що го видях. Някак изнъщете да изчезне. Добре, да кажа. Добре. Виж го, ръката му. Ръката му стърчи. Изчезна. Аре бе, навлизай. Ти трябваше да ме стресне. Добре. Така. Еха. Опа, нещо намерих. Явно трябва да се слагате и тук. Ма не съм много сигурен. Да, ето. Червено виждам. Не искам да слизам. Ако хъги-лъги ме изяде. Аре бе! Не стига. Слизам. Надявам се да не ме изяде никакъв хъга-лъга. Сега търсих, намерих още едно зелено. Сега търся още няколко. Две сложих. Сега трето, силно 5 раза. Днеска няма го намеря. Няма да стане днеска. Ще ви го спра за малко, докато намеря няколко. Тук ще намерих. Още едно остана. Аре бе! Касета, нормалната. Нях нещо свети. В къде трябва да намеря? Синьо намерих, червено, жълто, зелено. Дето е. Тогава повече. Така. Видяхте ли го? Искам повтор. Така. Майко, хъги-лъги май видях. Не съм сигурен.
Много блестима. Ще ослепя. Така. Давай ръката, иначе ще бия. Машина. Машина. Мри. Благодаря. Давай. Раз. Два. Ари, имаме две ръчички. И сега ще влезем в тази прекрасна врата. Има първите врата. Ко? Що съм ти бабен? Така. Пак ли е електричеството? Добре. Ето. Сега той трябва да отида там. Окей. Сега докато го свана... О, към няма ми стигне ръката. Към твърде тънка. Отваря се. Сезам, отвори се. Отвори се, Сезам. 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 Значи. Ох. Изплачих се, викам. Няма да тръгне. За сега не сме срещнали Хаги-Ваги само 2 пъти. Играчи падат върху мене. Някакви говна са. Веднага влизам тука. Усещам така пак ще има електричество. Няма как. И завод без електричество. Естествено трябва да има постоянно. Да. Познах. Мога да оцелят той. Ари бе. Не взел го. Взимам така. Не ми стига. Мисля, че няма ми се получи. Тъй, че сега за вас ще стане много бързо. О, най-накрая, добре. Справих се. Часи. О, пил. Добре. Сега ти моя да го активирам. И... Не са го. О, мама. О! Не очаквах. Ти трябва да го дръпна. Сега си изчакам да ги направят. Пиу. Той не знае какво беше, някаква аларма се активира. Какво пише? Никой не може да влезе или да излезе без играчка. Тоест тук трябва да се сканира играчка, както разбирам. Ето сега се сканира тази играчка. Ето събра с цялата.
Причина на котка, ама само че е пчела. Формата на котка, ама боиди се на пчела. Има 4 уши с тези горните на пчелата. Ето и кафялото. Ела така. Ами сега ще сканираме и влизаме. Давай. Прието е. Сега би трябва да се отвори вратата. През дупката. Вижда ли се? Пирон, бе, и аз дупка. Чакай, аз от къде не бях ли влизал? И къде да беше? Да, ето къде влязах. Дето нас тръба. Мама ти! О! Ма! О, човек! Хагала. Ще направя на кайма. Не плаши ме то повече. Не ме плаши. Ти ще изкритя главата. Ще да умра от страх. Просто сърцето ми ще да спре, бе. Сега знаем бягаме. Ама на къде? Според мен ще се отвори. Само ще не ще отвори. 100%. Или просто е да и брамчиш. Аз и колко още ще чакам. Най-накрая. Да говори за ето душ. Има такава аларма. Може би в нея трябваше. Сега ще видя. Мама! Гони ма! Какво направих? Щупих лъгата. Бяре. Сега ще ме набягаме. Сигурен съм. О, не! Не! Няма да бягам от тебе. Просто ти шла по вентилацията. Как стъпва? Страшно. Страх май. Мраза как се чува. Това път. Оставаме да се обръщам. Нима карайте. Който иска, той да си изтегли играта и да се обръща самичък. Да го изяждат. Хе-хе, хага е лош. Си лош, момче, лош. Добре. Мама! Купче. Чао, хага, смутаняк броден. О, изкарах си. Направо ще се взребя. Тебе лекна ми, като го победих този гадняк. Ще почваме на следващия епизод. Ще бъде за втората част, защото вече май минаваме първата. Защото победихме вече този гадняк. Майка му шиба. Червена стая. Сигурно там попито, дето казваха. Попи. Ти попи ли? Попи. Гледаш ли ме? Попи ли си? Отвори ме. Попи, казах ви.
И играта свършва. Благодаря за гледането. Надявам се да ви харесало клипчето. И чао, чао!